Рождения ден ви е. Да. Хайде всички да изпеем заедно песничката на Наско. Готови ли сте? Да. На български или на английски ще пеем? На български. Хайде на български. Честит Рожден ден, Наско. Честит рожден ден. Ден, Наско, честит рожден ден, мили Наско. Честит рожден ден, Наско. Браво! Я да видим сега. Знаете ли на колко години става Наско? На 4. На 4. Точно така. На 4 година. Сега много бавно ние трябва да преброим до колко я пак казете? До 4. Нали браво? Точно така. А през това време, не? А през това време, докато ние броим до 4, Наско, какво трябва да правиш ти? Да си намислиш желание, нали? Нали? Да. Хайде ти си намисляш желание, а ние бавно броим до 4. Готови ли сте? 1, 2, Две, три, 4. Духай свистичката. Още, браво! Я да видим сега кой е най-добрият приятел на Наско, че му помогне да всички. Я ела по всички е тук. Айде бързо там, бързо да помагате. Бързо всички тук. Чакай, Колко? Дичо, иди там. Дича, иди да Я там. всички да се строите за една хубава групова служба. Иди да помогнеш там да духне Наско. Духай сега. Ето там. На 4 готови ли сте? 1, 2, 3, 4. Ой, браво! Динчо, Айде, духай сега, духай там. Айде пак. ела пак да духаш, дядо, ела там. Ела бързо, бързо. 2, Бързо, бързо, бързо. 4. Ооо! Ела, добре, айде, седни си. Пожелаваме желания. Тъчо.